Здравейте! Днес ще рисуваме плодове, за което са ни необходими въглен и хартия с едрозърнеста структура. Едно от фундаменталните неща в рисуването е да се научим да наблюдаваме. Ако се вгледате добре, ще забележите, че всеки един предмет може да бъде сведен до геометрична фигура. В случаят крушите могат да се поберат в триъгълник, а ябълката в кръг. Всъщност крушата може да се определи като конус, а ябълката като сфера. След като сме нарисували геометричните фигури, пристъпваме към очертаване на контурите. Може да коригирате толкова пъти, колкото е необходимо, за да постигнете желаният от вас резултат. Следващата стъпка са светлосенките. С помощта на щрихи затъмняваме тази част от плодовете, върху която не пада светлина. Когато сме готови, започваме внимателно да разнасяме въгленът, създавайки плавен преход от тъмно към светло. За изтриване или за създаване на светли участъци може да използвате хлебна гума. Може да акцентираме върху някои части на контурът. Подсилваме най-тъмните участъци с малко черни щрихи и рисунката е готова. Може да продължите да работите по нея или да я оставите в сегашния ти завършен вид. Благодаря ви, че гледахте това видео и се надявам то да ви е било полезно.